Представете си го като една магистрала. От едната страна са хората, които потребяват, вършат престъпления, всякакви такива неща. От другата страна са тези, които нормалните имат си работа. Като едни коли се движат в противоположни посоки. Употребяващите също имат нужда от това да си намерят работа, от това да... няма как да оцелееш в днешно време, ако не работиш, ако не се издържаш, ако не си по някакъв начин самостоятелен. И как трябва да се това? От едната страна на платното да минеш от другата страна. Обаче, представете си, спрете си на Спаруховия мост по средата и се опиташ да завиеш от другата страна. Ще стане катастрофа и всички, които са около тебе, ще бъдат ранени. Това олицетворява реалността, в която хората зависими се опитват по някакъв начин да преминат от другата страна на пътя. И това е една концепция, мост се нарича. За да можеш да преминеш от пътя, ти трябва да си построиш един мост, в който трябва да полагаш усилия да направиш обратен завой, да минеш откъдето трябва, че да можеш да се впишеш отново в място. Не става просто. Консултанти по зависимости. Потърсете ни за безплатна консултация в социалните мрежи.